да говоря със 100% сигурност, защото не знам, да речем, българския посланник или българския консул точно с какви хора се среща и по какви въпроси. Имало е случаи, в когато е имало и по-сериозни проблеми. Имало е случаи, много са случаите, това не е само в Испания. На нас не секциите по време на изборите, секцията от предградието Виялба, която е, в която по неофициални данни живеят над 40 000 души българи. Там живеят много българи. Всеки четвърти човек там е българин. Български дискотеки, супермаркет български. Близо има склад на едро за български продукти. Там живеят страшно много българи. Това е един български град. 40 000 е един български град. Имам страшно много българи живеят там. Тая секция, която допреди, мисля, че предните избори секцията си беше на място в Виалба, но я преместиха. Къде я преместиха? Смениха я на друго място, което е далече. Далече. Тоест? Да. Мене баща ми ходи да гласува в, директно в българското посолство и ми каза, че опашката е била сигурно над 700-800 метра дълга. И много от хората са отказвали да ходят да гласуват заради това, че виждат, че няма секцията във Виалба, тръгват към българското посолство, към българското консулство, виждат каква е опашката, е привидена опашката, се отказват, се прибират. Вие казахте две неща, които направо ме изумяват в момента. Да. Едното, насякъде в публичното пространство в България се говори, че българите, които са в чужбина, не се интересуват какво се случва в България. Те българите, които са избягат в чужбина, живо се интересуват какво става в родината им, защото все пак са българи. Аз не може да съм българин и да живея 15, 20, 30 години да съм навън и да не ме интересува какво става в тази земя, в родната земя. Това е невъзможно. Няма българин, който да не се интересува какво става в България. Българите, които живеят в Испания, участваха активно на последните избори, поне това разбирам от това, което поне казвате. Това казаха. Не знам как са стояли нещата в другите провинции, но в Мадрид секцията в Виалба я нямаше в Виалба. И доколкото аз знам, секцията в Хетафе също не е била в Хетафе. Те са преместени някъде другаде. Някъде другаде са били преместени. И защо? Това можем да попитаме господата от някои български политически партии. Или пък може би външно министерство. Може би външно министерство. До голяма степен те носят отговорност за... Да. Баща ми е стоял с часове да чака да гласува. Добре, когато има толкова воля. Много българи, защо имаше трябва воля. Да е само една секция? Не е само една секция. Има секция на много места, но в Мадрид, главните места, където най-много българи живеят, секциите бяха изместени. Как си го обяснявате това? Защо е направено? Каква обяснявам е целта, си го това с цел думата на народа да бъде силенцирана. Думата на народа да бъде силенцирана. Това е проблема. Това е целта на много хора в българската държава, според мен. Думата на народа да бъде силенцирана. И това е. Да не могат да гласуват хората. Или не, че да не могат да гласуват. Да не се направи така, че да е невъзможно гласуването. Просто да се затрудни. Защото много хора на другия ден са на работа. Много хора имат време, да речем, да излезнат от вкъщи и да отидат до секцията, която ми е най-близка, да гласуват там и да се приберат. Но когато човек е на работа, да речем, следващия ден е на работа или има нещо да върши след обед, аз съм 100% сигурен, че много от българите, специално в Виалба и Хетафе, от тези, които са политически активни, не са гласували само заради това, защото им се е наложило да отидат до посолството или да отидат на 20 км в друг град. 20 км? 20 или 15 или 30. Няма значение. Важното е, че секцията не е била там, къде трябва да бъде. Аз си го обяснявам последния начин. България има хора, които, на които не има удобно българския народ да има гласност. Думата на народа да има гласност. Аз обичам да дам винаги за пример Франция, дам за пример Германия, дам за пример Швейцария. Защо Швейцария, защо Франция, защо германците, защо испанците имат такава държава? И държавата им устроена по този начин и живеят по този начин. Защо моята баба и моя дядо в месеците, когато испанските баби и дядовци карат мерцедес и ход на почивка, защо моите баба и дядо трябва да купаят лозито? Направо примерно съм... Защото народа на моята баба и дядо, нашия народ, народа на моята баба и дядо са свикнали на робски начин на мислене. Нас са ни тъпкали, газили, мачкали. Българина не е свикнал да бъде свободен. Българина не осъзнава какво е това да бъде свободен. Българина не осъзнава, че неговата дума, когато народа стане и народа каже и тупни по масата и каже, ние искаме това и това и това да се направи, защото ние сме народа. Тази държава е нашата родина. Ние сме ви избирали вас, вие да ни представлявате нас, а не вашите интереси. Когато това нещо се случи, когато бизнесмените си останат бизнесмени, а думата на народа бъде представена като хората в парламента, тогава ще се оправи България. Обаче всичко идва отвътре. Българина преди всичко има нужда от едно духовно възраждане. Има нужда да осъзнае кой е. Какво е това да си българин? Какво означава да си българин?
да си знаеш историята. Да ви кажа честно, изобщо не очаквах, че разговора ще замина в такава посока, че да си говорим точно за тия неща. Е, това са важни неща. Аз много пъти съм се опитвал от това студио да ги кажа тия неща, но много малко, като че ли, не знам, понякога може би и криво съм разбиран. В крайна Господин сметка... Колев, аз съм криво разбиран. Мен много хора ми се смеят. Присмиват ми се, че говоря така. Да. Хората ми казват, ти като... Или пък хора, приятели мои, дори познати тук от България. Те ми казват, ами ти като си толкова загрижен за България, какво правиш там? Аз казвам, аз едно време съм нямал избор. Мене са ме завели там да живея. Аз съм живял през семейството си. Обаче от Испания и от много други държави, много други приятели мои от Съединените щати, дори от Австралия и Нова Зеландия, Франция, Германия, хора от Македония, хора от Русия, хора от Молдова правят много неща за България. Опитват се да правят. Обаче има тук в България, има хора, има сили, които спъват нещата. Нещата биват спъвани. Проблема трябва всеки един български проблем. Абсолютно всеки един български проблем, наболял, нов, стар, сегашен или от едно време, трябва да му бъде давана гласност. Трябва да му бъде давана гласност. Защото... Нека покажем един видеоматериал, когато вече говорим в тая посока, свързан с културния център в Одеса. Okay, добре. И нека провокираме нашата аудитория да помисли какво се случва с нашите сънародници в Украйна. Колеги, моля, пуснете мнението на министър Божидар Димитров във връзка с културния център в Одеса. Поздравявам и вас, и вашия гост. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Сега обичам да гледам предаването ви, тъй като добре се познаваме, господин Колев. Извинете, вярно е! 20 години близо. Всъщност, вие не знаете, защото сте много млад, че 20 години се занимавам като общественик. И тъй като тези въпроси засягат пряко моята работа вече, служебна сега, да държа да дам разяснение. Слушам. Така, можем да смятаме, че въпросът с културния дом наистина е пред разрешение. Няма да го купуваме, тъй като цената му е много висока, но Република Украина, която няма своя сграда за посолство, нали, тя е нова държава и ползва сгради под наем, е съгласна да ги обмени с сгради в България на същата площ, 1225 квадратни метра. Бяхме готови да заминем, да финализираме, така да се каже, преговорите, които се водеха тук на равнище посолство, министерство, на 29 януари, но украинската страна ни помоли това да стане след изборите, които са утре, президентските, и естествено седмица-две след тях, за да се види с кого ще преговарят, както се казва. Да. Може да има размествания в служебните пластове в Украина, но този въпрос може да го смятате за решен. Няма нужда да ни притискате. Ние достатъчно сами се притискаме един друг със замминистър. Господин Димитров, това е нашата работа. Много ние журналистите трябва... Не, вие сте много важни, вие сте коректив на нашите действия, но в случая няма нужда от коректив. Сега да кажа за Испания. Ако наистина нещата стоят така, аз съм... Ето, поздравявам инициативата, поздравявам това, че сте успяли да решите този проблем. Браво, дай Боже, всеки един български министър да решава проблемите по този начин. Живота доста дълги ми е научил, че чак когато има подпис и по-споразумение, тогава може да се смята за решен въпрос. Добре. На път е да се разреши. Приемам. Сега, нека да не се очудва младия човек от Испания, че много трудно са гласували на последните избори. Той се е догадил, че управляващата тройна коалиция знаеше, че българите в чужбина няма да гласуват за управляващата тройна коалиция, ще гласуват за друга една или за други две партии. Точно така. Както и стана. Затова няма какво да крия. Бяха получили инструкции посолствата да спъват доколкото се могат. Точно така, това е информацията, която аз имам. Работите на българите. Нали? Професор Димитров, да ви питам само едно нещо. Сега вече няма да бъде така. Да, слушам. Да ви питам, ще се повтори ли този проблем в Испания на следващите избори? Не, няма да се повтори. Този път ще бъде създадена организация. И ние ще се покрижим също. Къде са големите български общности, включително и в родната ти Македония. Ето, погледни. Къде се гласува на последните избори в Македония? В Източна Македония, където всеки трети човек вече е български гражданин, в родния ти Щип, в Струмица, така е, да. Радовиш и тъй нататък, нямаше избори.